Дай да ти видя очите, каза. Какъв цвят са? Дали са като моя? Събличаше всичките ми гънки там, на тези стълби, сред сивеещата сграда, пред шумните птици отгоре ни, под този покрив. Оголи коленете си. Възсядам желанието ти да дърпаш, мачкаш, притежаваш. Да озари сдъвкания край на устната слънцето, да открия отвора, сред който ме гледаш, сред векове от часове, в които не съществуваме. Тялото ти протича в моето, докато падне таинствено нощта. Едно цвете, голямо като цял ден. Разгръщаш го с пръсти. На мъченото ми лице поглеждаш, ръката ти, куршум пронизваш всичкото ми удоволствие, за да продължи завинаги. Кога ще събереш смелостта си, страннико? Ще намерим ли съжителството на костите? Увековечаваш ли знаците, забелязаните неща, защото винаги говорим на някого? Вътре в нас аз закрутува с всички други аз, през тунел от присмех, дим от стена, обратното. Уж съм сама. Разполовена е плътта, притчите в долината на мислите разказани, в сложните думи, в стона ми, потулен. Страх ме да не би да те боли повече от мен. И се надявам да разбираш от гласовете от градове. Не, от градовете от гласове, надрани, дразнещи, които пускам подире ти. Ръката на котката също търси необятно да ни залови. В себе си сме винаги сами. И ти ли чуваш гласа ми? Като съновидение, вятърът разлюлява ефирната материя около глезените й, размирисва улиците с ключиците, китките, коленете, високите стълбове, хиляди момчета, всушани в пота, стичаща се от хълмовете й. Затаи отдъха и любовника. Викат го. До зелената къща с портокалите, след моста, обрасъл, почти като нас. Думи се чуваха, с които я обличаха. Тези, реещи се из въздуха, задушен от маранята, вдишванията му вътре в нея, в костите и косите на нежеланото й безсмъртие. Тя погледна изпаренията в себе си. Вечна, котка взряна в безкрая си. Пръстите ти опипват осанката ми в мрака, плъзгат се по гръбначния стълб, все едно търсят опора. Твоите изпарения на изгубен ме носят при непознатата с портокалите и миризмите. Кривите квартали знаят, че тя е спасението. Издухва желанието на края на пътя, пристигнала. Поглеждам те. Значи сме се видяли. Всичко е тихо. Не е сън. Съвкупление без край. Шамар от макове по кожата ти. Всичките ти снимки една връз друга. Свързаните ти словосъчетания. Елементарните съюзни връзки, разкъсани от теб. Преповтарянето на преплетените ни пръсти, интимността навътре в окото ти, спасението ми, безумието ти, откритието ми, конците, нички свързани в мен, топлотата ти в мен, поглъщащо животно. Отваряш уста на покрива, съсипал със сирените ми странствания, напипал ненаписаните ми думи. Зараствам. И тайната съставка на секса е обичта, посърнала от моровите ти пръсти. Паралелно докосваш всички ни. Чаршафа, нехайно нападнат от гравитацията. Клюмнал. Посоките на прасеца, сърцето, страната. Устните ми попиват всяка. В жълтата тиня на прозореца с отпечатъците ни цинично насърчавам те. Сред всички непознати местопрестъпления наместваш ме в пространствата, сред животите ти, протекли из някъде. Навън сме винаги други.
в себе си оглеждаш ме с други. Във вселенски пустини виждам кожите ви впити, думите, огледала на реалност, която измислям. Сред миризмите ти се оглеждам, счупени парчета от мисли. Ръката ти гледаме, викам те с отробата, пада жар от лицето. Различно ли е? Лазурените пръски от очите й, разрязани граници на болката ми, схупените ми крайници, името ти сред хиляди. С Богом и всички неща, които оставам зад петите си, боси и търсещи. Когато видях двойката, страха от срам, срама от страх, напомних си какво рече, как земята е дом на безумци, как резците ми винаги плуват в течността ти. София е изоставена и тъжна, всеки град покорява изкуствено, като този търсещ, бутащ член. Слюнките ни се протягат и снимам, като всяка жена, която обичаш, като всяка обсесия, като всяка лудост.